Buongiorno, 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 buongiorno рagazzi di tutti Cialo Неапол. Здравейте, точно така, здравейте от Неапол. Ще те пусне кола, която се движи. Вчера пристигнахме вечерта. Абе, късно баш не, към 7 по италианско време. Сега търсим къде да закусим, като обикаляме и не знаем просто къде отиваме. Просто се разхождаме. Просто излязох от пътя. Вчера пристигнахме. Първото нещо, което направихме, разбира се, да отидем да ядем пица. И няма как да дойдеш в Италия и да не пробваш маргаритата. Беше уникална. Самото служение беше много хубаво. Абе, ресторанчето беше топ. Препоръчвам ви го. Най-вероятно ще го сложа тук и силно ви го препоръчвам. Плана за деня е сега да отидем да закусим, да видим дали ще можем да снимем скутер или кола, да отидем до Амалфи, да се разходим. След това, това е за сега плана за деня. Сега намерихме една много приятна закусвалния пекарна. Взехме си по едно кафенци, по едно круасанче. Сега ще се насъдя на истинско италианско кафе. Решихме да ходим до Амалфи, като скупихме влак до Салерно и оттам трябва да схванем ферибота до Амалфи. Но изпуснахме първия влак и сега трябва да чакаме до 11:45 италианско време, за да схванем другия влак. След това оттам трябва да схванем ферибота. Ще се разходим малко и за Амалфи. Това е като цяло плана за деня. Най-вероятно ще се приберем късно вечер. Не знам дали ще може да се разходим в града. Утре ни е чекаут от хотела. След това се разходим малко от града и най-вероятно отиваме към летището да се прибираме. Дойдохме на гарата и сега ще чакаме влака. Ще пътуваме за Салерно в вагон 4 от Мога ли да кажа, че влаковете нямат нищо общо с БДЖ. Това направо се е лукс в сравнение с нашите влакчета. Да, все още не знам как е вътре. Изглежда блестящо, така ме информираха. И надявам се да вътре да изглежда блестящо. Тук пристигнахме в Салерно. Мога да ви кажа, че тук е коренно различно от Неапол. Тук е едно спокойно в момента и е много красиво и чисто. Неапол е много мръсно. Има много хубави сгради. Погледнете само. За сега Салерно ми хареса надолу там. И отивам сега към порта, за да си хванем ферибота, за да отидем към Амалфи. Качихме се на ферибота и превесенка. Я хорема за Амалфи. Сега чакаме да тръгнем, като първоначално никога не вярвате на Google Maps. Google Maps първоначално ни заведе в обратната посока, че после едва стигахме до сам, щяхме да го изпуснем, ако не бързахме. По цяло успяхме, хванахме го на време, имаше и много хора, сега след малко стръгваме и ще се видим директно в Амалфи. Тук му дойдохме в Амалфи, има адски много хора. Първото нещо, което и до края са такива скулптури. Все едно хората са хапани, срязани, не знам как да го кажа, но изглежда много яко. Ще поставя хора гъчи. Вижте. И да, сега ще се разходим, ще видим къде ще може да хапнем. 7-10 ни е ферибота за връщане, след това имаме 8 половина влак към Наполе и това ще е за днес. Тък му седнахме да хапваме, като си поръчахме пица Диабло и като ето е пицата изглежда невероятно просто. Сигурно е адски вкусна. Капрезото е за мен е малко странно лично, капрезе с маслини и без песто, но явно тук така го правят. Взехме си едно лимончело, мога да кажа, че е страхотно. Това е новия ми любим ликьор. Да, сега ще хапнем, разходихме се и смятаме да обиколим другата част от Амалфи. Има много красиви гледки, много е хубаво. Ако успея ще ви снимам и ще кача и малко от влога, но сега смятам да се отследя на тази брутална пица. Така, взехме се много странен сладолет.
който фуниката му е лимонена кора, това за първи път го виждам, все още не знам дали е вкусен. Сега ще го пробвам, но изглежда странно. Днес не знам дали ще е вкусен, надявам се да ми хареса. Ами, сладледа беше, хареса ме, ама много кисел. Мисля, хареса ме, но е кисел. Вкусно, но не ми харесва. Както искате да оставя един достатъчен кисел вкус. Странното е, че самата кора не е задълбана, ами натиснат лимона да пусне лимонов сок, но като се разтапя сладледа, че си с една сламка да се дърпаш, то става още по-кисел, ама е много приятно. Абе кисел беше. Дойдохме да бием поредното кафенце за днес, като никога не си поръчвайте кафе Фредо, така че айс кафе ще ви донесат еспресо в бучкилет. И да, стават много, става воднисто и не ми хареса като сега. Виждаме се моренцето. Починаме се и вече ще чакаме да стане време за ферибота, за да се прибираме и да се оправяме за утре. Утре не е чекаута и се прибираме реално. Така, дойдохме в Салерно, като минахме просто покрай някакъв магазин за чини и видяхме някакви хора седици и капват нещо. Казахме да попитаме, нали, какво става. И те ни поканиха супер учтиво, да, погледнете, даже ни даваха да ядем. Страшно вкусно, имат някакви представяния на някакъв шеф, готвач италянец, много вкусно. Сега сме тук. Хапваме, стана супер случайно и супер рандом и много ми хареса. Бях приятно да знам, като не е случайни неща, които ще поднася живота и просто някак да изпусне. И обстановката е много хубава и хората са много дружелюбни. Един път живота се случва да се получи нещо такова. Цяло днескашния ден направо ни е на ръба и всичко ми се получава перфектно, без дори да го планираме и да е перфектно. Да. Ето малко за магазина приятно. Имат много хубави скулптури. Ето го и шеф готвача. В момента прави палачинки. И тук е сготвил още други неща и изглежда наистина невероятно и наистина е много вкусно. Вече сме на родна земя, прибрахме се, полетът беше малко ужасен. Първо, че имаше 1 час закъснение, по 1 час, даже повече от 1 час. Висяхме сигурно 5 часа на тюличище, ако не и повече. Кацането беше ужасно, отделно италианската част, като се давахме бордни карти, билети и така нататък. Беше ужасно, бяха го направили по доста неудобен и некъде според мен начин, като накрая се оказа, че дори да се превърти няма файда от това нещо, защото всички се буткахме на едно място. Самолетът вътре беше пренатъпкан на макс, а отделно и самото кацане беше най-твърдото кацане, което съм имал някога през живота си. Прибрахме се и оставихме багажа и сега смятам да взема нещо за хапване, преди сме много гладни. След това се прибирам, хапваме и утре заминаваме за Варна, като смятам, като се прибера да направя една равносметка на това пътуване. Понеже нямах много време да снимам, поради простата причина, че телефонът постоянно ми трябва да се навигираме, пък това е моята камера и нямах много време да снимам. Ще ви разкажа накратко как видях Неапол през моите очи, как видях Италия и ще ви сравня Южната и Северната Италия, понеже съм бил в Северна Италия и в Южна. Ще ви кажа кое ми хареса и кое не ми хареса. Така че ще се видим утре. Във Варна сме вече и както казах ще давам моето мнение реално за Италия, за Салерно, за Амалфи, реално за местата, които сме били. Мога да кажа, че в Неапол останах малко разочарован. За хората, които са ходили в Атина, положението е напълно същото. Навсякъде има кутерчета, които изобщо не спазват никакви закони. 3 или 4 пъти щяха да ни блъснат. Мръсно е, ужасно мръсно е. Хората изобщо не са учтиви, не са типичните италианци. Както казват явно, наистина на юг хората са по-различни, италианците наистина са по-различни от северните, понеже като бях в Милано нямаше абсолютно нищо общо.
понеже града беше доста чист, подреден, всичко беше доста по-добре структурирано, докато в Неапол всичко беше анархично, подредено, но плюсът беше, че беше доста ефтино като храна. Мога да ви кажа, че за 40 евро ядохме 2 пици, салата и десерт и паста, и това никога няма да се случи, като не дейте да обръщате еврото в лев, понеже хората там работят за евро, не работят за лев като при нас. И реално, ако живееш там, стандарта е доста добър прямо храна, говоря от ресторанти, не се влиза в супермаркети. Салерно станах приятно изненадан, коренно различно от Неапол. Първото нещо, което направи впечатление, там всичко е доста подредено, доста изчистено, приятно. Не знам, беше наистина много красиво, ме ми хареса от малкото време, което прекарах там. Това мога да кажа да съм дефилирано. Амалфи като една типична туристическа дестинация беше бъкана с туристи. Самото приключение до там беше забавно. Първо да си хванем влак, как да си купим билети. Хората сложили селфчек машини, които, ако не знаеш италиански, не се работи с тези селфчек машини, ти не можеш да се оправиш. Затова трябваше да ходим да чакаме да си купим билети, но това стана по-добре, понеже си купихме билети за влак, за ферибот посочно и за двете. Така спестихме някакви пари. След това влака беше директен, беше 30-40 минути стигнахме, което е сравнително бързо до Салерно. Фериботът за малко щяхме да го изпуснем. Google Maps ни обърка, връща ни назад, после пак ни върна, реално ние се ориентирахме, не той, понеже видяхме корабчето на къде отива и за малко щяхме да го изпуснем. Самото приключение с ферибота беше наистина приятно, гледаш скалистите брегове на Италия, колко са красиви, как има къщички навсякъде, и даже се чудиш понякога как изобщо са успели да построят тази къща, как може да стигнат до там. Беше много красиво. За Амалфи като едно типично туристическо градче. Беше пълно с туристи, постоянно щъкаха наляво надясно, цял ден е твърде много да го гледаш, 6 часа най-много може би ще стигнат, освен ако не искате да отидете на плаж. Това беше единствената грешка, която аз направих, да не се взема бански, както и в тези, нали? Трябваше да се вземем бански, понеже времето беше топло, беше близо 30 градуса, хората се пожуваха, водата беше чиста, спокойна. Дори имаше места, от които хората скачаха от скали, което много ме изкушаваше, но за жалост нямах бански. Иначе самото градче то беше наистина доста чисто, като имаш напред туристическия поток, който преминава през него. Беше доста подредено, станах приятно изненада, не беше скъпо като туристическа дестинация. Накрая стана фала, понеже избързахме и объркахме влака и хванахме не директния влак от Салерно към Неапол. Хванахме този, който минава през всички спирки и вместо за 38 минути, там 40 минути, ние стигнахме за час и 40 и реално вместо да се приберем по-рано, ние се прибрахме по-късно. Това е моето мнение, нали, за дестинациите, които посетихме. Както казвам, нали, мое мнение. Всеки може да има различно мнение, може на хората да им хареса в Неапол, може пък да не им хареса в Салерно. Това е, както казах, моето лично мнение. Надявам се да ви е било полезно, надявам се да съм бил обективен и до нови срещи!